Не стройваме се. Юни. Топите ли се като сладолед? Аз съм горе-долу. Така е на юг. Единица, двойка, единица и четворка. Дени на последователността, в седмицата на последователността, това е последния ден. И когато говорим за двойка и осмица, естествено става въпрос за среда. Може да кажем семейна среда. И ако си мисля за царе, принцове, престолонаследници, това би трябвало да означава двора. 28 би означавало двора. Какъвто царя, такъв и двора. Или какъвто двора, такъв и царя. И разбира се, средата дали е най-вече съревнователна, това е основната ми тема за вас днес, съревнователна среда или съдействаща и сподвижническа. По какъв маршрут се движи средата ни? Средата ни се движи по линията на доброто или съответно по траекторията на доброто или по траекторията на злото. Какво имам предвид? Например, принцовете, двамата братя, си съдействат и съответно си помагат или си пречат. В нашия живот ние си помагаме или си пречим. Сами на себе си, вие какво правите? В какво сте последователни? Последователни сте в това да си пречите или в това да си помагате? Успявате ли наистина да мислите за съдействие? Успявате ли да проявите съдействието? Cooperation или сте на competition постоянно? В този свят много ни рекламират... Как се нарича нещо? Съревнованието и двубоя. И трябва да победиш. Понякога с цената на живота си. Нали? Тоест победи, ако не победиш, умри. И между другото, двойките и осмиците около нас. Нали? Системата е такава. Философията е такава. Перспектива е такава. Перспективата е такава. Майка ми е такава. Нали? Стари римски истории. Нали? Такива. За царски дворове, династии, амбиции. Да? Или пък за империите. Да? Майка ти казва, виж какво трябва да станеш по-добър от баща си, или трябва да убиеш брат си, или пък просто трябва да ги победиш, трябва... Ти си достойния. Сега, щом се налага? Не ти казвам да ги убиеш, ама щом се налага? Ето това е двойката и осмицата. Казваме си така, нали, майката на всичко е дисциплината или дисциплинираността дори в ума ни. Въпросът е какъв е този режим? Какъв е графика в ума ни? За какво мислим? За какво говорим и разбира се как действаме всеки ден. Това е смисъл на последователността, да си последователен. И трябва много да внимаваме в каква среда сме, защото ако средата ни възпитава в съревнование, ако средата ни възпитава в кръвожадност и разрушителност, това може да ни унищожи. Ние си казваме, не, аз съм добрия, аз съм правилният брат. Но всъщност какво означава ти си добрия брат? Ти си братоубиец. И ти си отцеубиец. Рано или късно всъщност ти искаш да убиеш брат си, искаш да убиеш баща си. Може би ти не го разбираш. Може би не го искаш ярко, но накрая ще се получи. И такава ти е психиката. Ето ти майката. Психиката ти е майка. И такава ти е компанията. Компанията ти рано или късно ще те накара да убиеш баща си. Или ще те накара да убиеш и майка си, освен всичко друго. Да? Може да разбира се твоята адвокатска кантора. Това може да са твоите помагачи. Но в един момент те ще вземат нещата в свои ръце или ще решат, че си се размекнал. Нали? Това е твоята банда. И ти уж си главатаря на тая банда или шайка, обаче рано или късно те ще ти кажат, ама много си мекошав. Ти ни обещая ни работи, ние за едно сме се фанали. Сега ти нещо си се размекнал. Да?
И щът не щът, или ти щеш не щеш, те ще те принудят да си изпълниш обещанията. И те ще ти кажат, хайде, давай, нали, затова тръгнахме. И ти ще кажеш, не, аз не съм се разбирал с вас да убивам баща си и брат си, обаче то ще се случи. Е, те ще кажат, на тебе може ти е баща и брат, ама на нас просто ни е враг, да? И виж какво, или се хващаш и си изпълняваш обещанието, така както ние сме го разбрали, или просто ще очистим и тебе, освен че ще очистим баща ти и брат ти, да? Ето, такъв е интересният живот, особено в така наречената епоха на желязото, или тъмната епоха, Кали-юга, и не звучи много добре, нали? Но поредиците са такива, такива са историите, такива са идеите в бизнеса, в корпоративния или индустриалния свят, в различни империи, просто това е менталитета. Някои казват от мъдреците, нали, ако влезем в територията на Упанишадите, на Пураните, на Ведите, ще кажат, ами да, това всъщност е в Раджагуна, това е менталитета на хората в страст. Те просто така правят, те израстват, те състезават. И разбира се, където е нужно, те просто стават първи. Те отстраняват втория, третия, четвъртия и петия, защото са на първо място. Нали? Няма място за всички. Единия яде всичко останалите, най-добрият случай, първите двама, трима, угришките, останалите, нищо, едно голямо нищо. Нали? Първия взима златото. Ето това е, това е последователната психика и съответно това е мирогледа на модерния, не знам как се нарича, превратаджия. Но вие знаете, че това не действа добре, нали? И съответно нещата завършват зле за всички нас. Аз ви предлагам една друга тема. Предлагам ви наистина да се пренастроите с това къде не искам да се конкурирам, къде е опасно да убия близките си или къде всъщност го обръщам на братоубийство, къде го обръщам на отцеубийство. Защо? Ами, по категорията златно правило това е превенцията. Или това е интервенцията. Ако вече съм влязал в такъв тип надпревара, вече се бие за властта. Нали, всеки от нас е дошъл след другите. Всеки от нас има в себе си един хъс. Все пак той да властва. Нали? Откъде някъде те ще решават? Още от дете. Няма пък вие да ми казвате. Нали? Или кога ще стана голям аз да си правя каквото си искам. То това пак в него има един такъв потик или порив да махнеш старата власт. Нали? Защото ти си по-добър. Но както разбирате, ако всички сме на това положение, на принципа на карма и златното правило, каквото правиш ти, такова и останалите, рано или късно. Ти състезаваш, ти искаш да става по твоя начин и останалите ще състезават и останалите ще искат по техния начин. Да, ама тогава ти ще си царя. И винаги някой ще каже, я ми го дай това колело, нали? Или я ми я дай тая фирма, или я ми ги дай тези сметки, или я ти опирай пешкира, я ти оправи, нали? Ние ще почупим тук, ние ще подпалим всичко, пък ти ще гасиш. Ама така не звучи добре. Ми не звучи добре, ама такава е кармата на обкръжението, нали? Модерното обкръжение, съответно не особено етичната доктрина. От кои каубои ще сте вие? Или от кои червенокожи? Добрите или от лошите? Бакеро. Аз ви казвам, вървайте по пътя на доброто и се придържите към добрата етика. Задайте си въпроса къде имам да съдействам, на кого имам да съдействам. Едно е сигурно, ако съдействате на етични хора, няма да сгрешите. Ако изучавате етичните принципи, няма да сгрешите. Не се притеснявайте, че ще вървите по-бавно. Това може да се окаже добър сигнал. Това може да се окаже наистина добър белег. Тоест, движа се бавно, защото не се движа с лошите. Нали? Тоест, вече не съм с кръците на стада, примерно. Или онези, които просто опустошават нечи чужди родини. Това, нали те другите станаха по-рано богати от мен. И те, знаеш ли какви богати се натрупаха и кой колко по-напред от мен. Да, но ако те действат по неетични пътища и пътуват по неетични пътища, не се притеснявайте, че на вас не ви се получава. Бавният маршрут може да се окаже правилният маршрут. Ама ние искаме бързо. Е, това е Раджа Гуна, де? Който иска бързо, накрая ще свърши никъде. Окей, okay, whatever.
няма голямо значение. Сега, припомням ви за така решените четирите ценности. Четирите ценности всъщност са и това, с което имате да се справяте в живота си. Само, че да имате да се справите все едно като някакъв вид задължение или някакъв вид борба или да отметнете неприятен ангажимент. А всъщност четирите ценности са нещо, към което всяка душа активно се стреми, независимо дали е птиче или е цвете или е някакво чифтокопитно бозайниче, няма значение. Дали е принц или е просяк. Всички ние се стремим към тези четири неща. Естествено, нищо друго да не правим. Ние се стремим към какво? Към щастие, стремим се естествено към ухолен и добър живот, към дълголетие. Това са първите две ценности. Другите, ние се стремим към това да изпълним предназначението си. Надявам се то да не е да убием баща си или брат си и разбира се да получим освобождение. Освобождение, например, можеш да кажеш, че далечна и леко изкривена сянка на освобождението е това желание да се освободиш от командите на другите и няма пък те да ти заповядват. Има по-добър път. Има по-добър път. Естествено, ние искаме да бъдем оставени на мира, искаме да бъдем оставени да правим каквото си искаме, но едва ли не ние смятаме да се конкурираме с другите за това кой да командва парада, всъщност не е така, ние имаме да си съдействаме. Мъжа и жената, например, няма да си организират двубои, кой е по-по-най. Мъжа и жената имат да си съдействат и съответно да правят този свят по-добър. Мъжа има да съдейства на жената, жената на мъжа, брата има на брата си да съдейства. И обратното, естествено, един на другия брат, по-големи и по-малкия, обикновено, нали? Или пък близнаците, и разбира се, бащата има да съдейства на сина, сина на бащата. Майката пък има да съдейства на всички тези. И така, кои бяха числата на тази седмица? Числата бяха четворка, петица, двойка и седмица, понеделника, деня на луната, неделята е деня на слънцето. Добрата майка, добрата кралица или лошата, по същия начин както сега неделята, 1-2-1-4, работим с добрия баща или лошия баща, добрия цар или лошия цар. Знаете, говорили сме го и преди, добрия цар идва от добрия принц, лошия цар идва от лошия принц. Но по какво се разбира дали си добър или лош? По принципите и по компанията. Това е принципи и компания. И затова ние гледаме в седмицата на последователността да се привържем, да се ангажираме с добра програма, с добри принципи, с добри ценности ги наричаме също. Това. И съответно, каква е задача на оракула? Това е оракула. Всеки ден нови интерпретации, нови истории, вече 5 години и повече. Говорим за това. 5, 6 и 9 са числата на вторника, 6, 7 и 5 са на срядата и четвъртъка 7, 8 и 3. Петък беше 8, 9 и 6, съботата 9, 1 и 8. Потърсете си числата. Припомням ви, вземете си оракула, който отговаря на числото на душата. Намерете тази седмица, кои бяха числата ми, какво изпуснах, чуйте си ги, наваксайте и съответно задайте си отново въпроса, къде им да бъда последователен, коя поредица имам да продължа или да започна и съответно къде трябва да прекратя, т.е. къде съм се хванал на грешното хоро, къде съм се залетял по грешната инерция, да? Или по грешната цел. Казваме, оракула има да ви помогне да осъществите четирите ценности на живота си. Тоест, с всяка една наша среща, както е тази среща в момента, ние си говорим, слушаме, размишляваме заедно, не знам какво, обличаме се заедно или се концентрираме заедно. Но всъщност идеята е да станете по-щастливи, да станете по-свободни, съответно да станете по-успешни. Включително това означава не просто да оцелеете, по-успешно да оцелявате, да просперирате, да добрувате, казваме също, и съответно да допринасяте към света, намирайки своето призвание, а не така наречената дарма, намирайки своето призвание да можете да дадете своите дарове в света. Това, за което сте най-добри. Например, може да се окаже, че най-добре свирите на някакъв вид чаранго. Мандолина, например, и разказвате истории. Реални измислени от вековете и хилядолетията. Намирате си призванието. Естествено, намирането на призванието не става оп, нали, примерно паднах от скалата, ударих си врата и си намерих призванието. Аз не съм любител на такъв тип откриване на призванието. По-скоро то е търсене отново и отново. Както художник прави стотици, хиляди и милиони штрихи, или не штрихи, а контури, например, или съответно очертава, прави някакви линии, очертава някакви фигури, точни, или пък обли, прави, или каквито и да е криви.
Но това е постепенно, намираш се повече. Както музикантите си намират гласа, както свирещите си намират тона. И така. Това е намирането на признанието. Четирите ценности, обърнете внимание, четирите ценности не в съревнование, а четирите ценности в съдействие. Тоест, не аз се бия с другите за щастието и богатството си, а аз си помагам с другите. Тоест, вие трябва да свикнете да си помагате. И съответно, ако вашата традиция е друга, семейна или корпоративна, постепенно почнете да въвеждате съдействието. Вместо един срещу друг за победа, един с друг за победа. Вместо виж какво само един печели, останалите губят. Всички печелим. И заедно ще си помогнем да спечелим. Всеки един от нас по-отделно и всеки един да спечели и в цялото. И освен това, във фирмата ще правим така, че да печелят семействата, не да крадем, а ще направим така, че семействата ни да добруват и обратно. Семействата ще правят така, че фирмите да добруват. Това е принципа. Частното, общото, личното, съвместното. Виждате ли? Такива едни идеалистични идеи, но трябва да ви кажа, те са доста солидни. В тях има много философия, в тях има и духовно знание, но най-важното има и етика. Припомням ви за трите процеса. Начало, среда и край, или започване, продължаване и завършване. Спрямо тези три части. Това, което си задавате като въпрос е какво имах, ако говорим за Янин и Ин, какво имах и какво нямах. Ето в края на тази седмица ви казвам, задайте си въпроса какво имах и какво нямах. Какво имах да правя, какво нямах да правя. По това какво нямахте да правите, вие ще можете да сложите нещата, които са нататък или по-надолу в списъка. Нали? Какво имам? Особено важните неща трябва да излязат напред. Какво нямам? Това го оставяте за нататък или за никога. Трябва да свикнете да класирате нещата за правене и в тази група. Това нямам да го правя, няма смисъл да го правя, никога няма да го правя. Окей? Много съществена част. Знам, че за много от нас е трудно, но това просто няма да го правя. Крайно. Отказвам се. Нали смисъл? Не е за мен, не е добро, това не са моите хора, не се налага, не е добро. Не, защото не са ми симпатични. А защото примерно се занимават с неетични неща или защото се унищожават помежду си. Или защото сега ние сме се обединили срещу общ враг, но в момента, в който го победим, ще се избием помежду си. Ето това е нещо, което трябва да разберете. И казвате какво нямах да започвам. И така ще си откриете грешките. С какво нямах да продължавам? Какво нямах да продължавам? И съответно какво нямах да завършвам? Може да сте завършили примерно петата си пица, нямах. Или шестата си бира, не, нямах това. Или седмия, осмия скандал, раздор. Не, не, не. Не е въпросът в почивките, да, не е въпросът в грешните дейности. Не забравяйте, нямате да занимавате с грешните дейности. И с помощта на тези въпроси, какво нямам да правя и какво не трябваше да започвам или не трябваше да продължавам да правя, вие ще можете ретроактивно, откривайки грешките си, да прекратите вредната си дейност. Да? Нямах да се разправям, нямах да занимавам с интриги, това е много съществено. Нямах да се занимавам с това да търся слабостите на другите, нямах да ги критикувам. Защото, знаете ли, ще се окаже, че критиката също е някаква форма на интрига. И не забравяйте, както вие критикувате, така и всички критикуват. В ума си, ако не на глас. И казва, о, не, аз нямам да ги критикувам, нямам да им търся слабостите, нямам да им се доказвам, нямам да показвам, че аз съм най-добрия, имам да им съдействам да стават те по-добри, докато аз се развивам. Просто и ясно, точно. Ето това е 28 юни, да? Буквално след два дена ще дойде. Месец юли ще работим с двойка. Припомням ви, юни месец се образува от юни, означава 6-ти месец годината ни. 6 е юни, но събирайки го с четворката на годината 2020 или 2020 се получава единица. Единицата е слънчевия принцип. Има добро слънце, има лошо слънце. Брата, който помага. Брата, който ти помага, който те съживява. И брата, който ти представляваш, който дава живот. Това е доброто слънце. Брата, който унищожава. Брата, който убива. Брата, който краде. Брата, който лъже. Мързеливия брат също. Брата, който е прахосник. Гулейджия. Това е лошия брат. Да? И това е лошото слънце. Така че ние трябва да не сме това. Не трябва да сме лошия пример. Лошия пример е идеален пример за лоша единица. Да? И така, задайте си въпроса къде имате да съдействате и къде имате да спрете да пречите, защото ще си пречим или ще си помагаме в този свят. Не забравяйте, включете и себе си. Вие също сте партньор на себе си. Не? Хайде, оставям ви от единицата и добрите и лошите проявления. Другия месец минаваме на двойка, т.е. от Слънцето в добри и лоши проявления, Луната в добри и лоши проявления.
забравих да ви кажа, вижте канала, вижте какво сте изпуснали, най-новите ни материали. Сигурен съм, че ще има полезни неща за вас, за вашето семейство. И не забравяйте, така сме го правили, че наистина да може веднага да донесете полза и на близките си хора, с които живеете под един покрив, с които работите под един покрив, колегите ви, сътрудниците ви. Тоест, в канала ни, макар че има 7000 сигурно вече материала, има със сигурност неща, с които можете моментално да подобрите живота на околните. Да ги... Какво беше в четирите направления? Тоест, материали, които да им носят щастие, материали, които да им носят богатство, материали, които да ги доближават до предназначението им и приноса им в света и които да ги правят по-свободни. Бъдете това добро слънце. Успех!